Здравейте, колеги! Аз съм Ниш Логинова и съм изключително щастлива, че съм отличена с приза Светлината на Бозя Фърк за 2020 година. Бих искала да благодаря на ръководството на университета, на ректора на Бозя Фърк, доцент доктор Григорий Базов и на моя ментор, доктор Бисер Райнов. Преминала съм през бакалавърска и две магистърски степени във ВОЗФ. Предната ми магистратура по дигитален маркетинг и онлайн анализ за мен бе много полезна, защото приложих всичко научено в моя онлайн бизнес и продължавам да го развивам. Изключително благодарна съм на всички мои преподаватели и колеги през годините. Искам да честитя дипломирането на всички мои колеги и да им пожелая да осъществят целите си, да сбъднат мечтите си. На всички бъдещи студенти, на които им предстои да изберат университет, бих препоръчала да изберат ВОЗФ, защото тук ще намерите не само преподаватели, а ментори, които ще ви дадат онези знания и подкрепа, от които имате нужда, за да бъдете успешни.